Тази вечер в Музикална академия. Коце Токалки иска да види Неделяна гола. Ти сега си напълно гола ли от подхвърлята? Георги иска да докосва Неделяна. Но само Криско ще успее да влезе в леглото й. Музикална академия започва сега. Здравейте, приятели, аз съм Дело, вие сте с Дели епизода на Музикална академия. Предаването, което Българската психиатрична асоциация препоръчва горещо при море и при стрес. Вчера оставка бе поискана на министъра на веселието и той напусна първото народно събрание на певците у нас. Криско събра едва 14,3% от зрителския вот и се прости с 100 000 лева. За разлика от него, Полигенова остана от печелившата страна на монетата, а журито спаси Мария Драгнева, която пя по-добре, и от Лана Дел Рей в най-тежката си форма на депресия. Какво се случи в кампуса обаче? Докато един скърбеше за четката си, друг си боядисваше косата. И така, днес ще ви направим свидетели на ядене, на което и Алф би завидял, на гушкане, на което и Чарли Шин не е способен, и на репетиции, които могат да извадят дори Буда от равновесие. Преди всичко това се случи обаче, вижте в кого се превъплати Орфей или Христос. Коце Токалки е странен субект. В рамките на един ден той може да влезе в най-различни роли, но само едно нещо е постоянна константа у него – палавият му нрав. Да, ето така изглеждал Орфей. Не мислиш ли? Ми така и на Христос приличаш. А? Така и на Исус приличаш. Не, не, това е Орфей. Той е бил със струни на главата. Дали не съм бил Орфей в предишния живот? Това щях да кажа и аз, между другото. Дойде ти на ума, видях. Как ти пребяга през погледа? Орфей? Орфей мина през моя поглед. Орфеус. Ама ти преминаха и някакви такива орфически ритуали? До ритуалите не стигнах. Стигна, така ли? Не, не. Нямаше ли вакханали и други такива? Не съм запозната просто. С вакханалите не знаеш ли? Вакханките? Не. Къпане в вино? Аха, това ли е? Това ли? Не само къпане, но и пиене. Сега си напълно гола ли от подхвърлята? Защо, нещо се вижда ли? Не, само питам. Не искаш да кажеш? Ами не, няма смисъл. Как да няма смисъл? Има смисъл, разбира се. Какъв е той? Това развинтва мъжкото въображение. Ами ти имаш достатъчно развинтено въображение. Коте? Страдаш за четката си ли? За четката страдам, любимата ми. Много е тежко да изгубиш четка в живота. Коте! О, Коте! А до вечера, като се прибереме да си лягаме в леглата, може ли също отеха някакъв вид да получим? Какъв вид отеха, Коте? Не знам, може да ме погалиш по главата, просто така по челцето за заспиване. Една моя приятелка така ме утешаваш и забременя. Знаеш ли някак? Така че с отехите внимавайте. Не моля така, такива простаци просто... Не. Аз не исках да бъда груб в никакъв случай. Просто исках наистина една приспивна песен. Коте, аз исках да те утеша и ти сега гледай какво правиш. Заради четката, че си... Просто исках Silent Night да ми изпееш или нещо такова. Не си ли пяла никога на някой за заспиване Silent Night? Silent Night не. А, ето, Мима, ела, ела. Ето друг обектив, ама и ти си един. На такова и на едно място. Мери, каквото и да правиш, не прегръщай котето за успокоението, си загубил четката. Мери. Каквото и да става. Моля те, прегърни ме, изгубих си четката във Варна, моля те.
Моля, казвам ти, Мери, каквото и да става, не го прави. Това е тежка загуба. Моля те за мене. Моля те. Абе, не мога да се намеря в маската. Бъди милосърда. Ти си евредика. Моля те, бъди милосърда. Ей, сега. Днеска за кой ли път ми отказват жени? Дали това не е денят, в който трябва да се самоубия? Коя е датата? Това е деня, в който трябва да се откажат от жените. И да минеш на другия бряг. Не, я да се стегна. Етиен, ти защо така се радваш на тази идея? За да останат повече жени за мен. И аз да се стегна по-добре. За да останат повече жени за мен. Етиен винаги е бил изключително колоритна личност. Може би заради това, той е и певецът с най-много прякори в академията. Последният от които е Гандалф. За Дичо обаче има един проблем. И то е в боядисаната коса на Етиен. Гандалф, повече да не мисли вашата черна коса, отиви си с бела. Не съм съгласен. Как така те пр***ах? Или? Искаха го за рок. О, велик човек. Ами той е Гандалф, изведнъж черен биде. Не, готин и така. Свикнали. Не, величествен. Той иначе е величествен човек. А сега малко... Не, хубаво е, не дей. Сега си малко едно себе по-величествен. Да, не е малко. В това криза. А те с какво те будисаха, братко? Това е специална боя, която е мъжка. Защото аз казах, не желая да приличам на каносен чичко. Който има младо гадже с 30 години по-младо. Не е лошо, господине. Кое? 30 години ще надо ви раз... Да, да, ама, нали ти ясно... Трябва да си купиш едно пръстенче за малкия пръст. Не, точно, и си нокът да си бърша... Не, да си робиш, не да, да си бърш. Роба, да. За тебе беше ти от колко време си така? С плитка, с бяла коса? Чисто бяла? Да. От колко много време си? Много. Не помниш, викаш от как се помниш? Да, го помним, е. Значи, помня се... Значи, от как съм жив, така си го помниш. От... 50 години се си е такъв. Значи, не, бил съм. От много малко помним, се си беше с брада, с коса, е такъв човек. Бях мадрец, рус. Стар мадрец. Не, бях рус. Бях рус. Като бях с Трик, бях рус. С Диана и Руми, като бяхме, те са тъмнокиснени, бях рус. На къдрен всякакъв. Да, да. Е, значи ще се бъди сон. Ти е нещо, което да ти ще... Слушай, братко. Аз съм много бъди сон. Знаеш, днес, извинявай, че ви прекъсвам. Четох в списанието, че мъжете, които плехариха до мене, имало вероятност да имат проблеми с простатата, пък тези хора, които побеляват много рано, имат сърдечни проблеми с времето и трябва да внимаваш за сърцето. Аз мисля, че това са измишльотини. Нищо, така, така просто виждам. Като информация. Няма логика, абсолютно. Че за простатата почти всеки мъж има три правила, които са много важни за над 50 години за мъжете. На първото е, когато минаваш покрай туалетна, ня пропускай. Е, второто и когато е, минаваш покрай жена, не я пропускай. Значи, второто е, като ти рипне, използвай го, защото може да ти е за последно. И третото, ако имаш газове, не им се предоверявай. Стига е! Пак ли си тия 8 такта? Някъде около тях са. Размазало. Обаче, така, аз мисля, че простатата всъщност на мъжа... Е второто сърце. Не, не, мисълта ми, да. Това е много често се случва проблем, но трябва редовен секс. Ако нямате редовен секс... За... Да, това е един проблем. Сериозно говоря, бе. Трябва да се върти жената. Сега, редовният секс... Всеки ден трябва върти жената. Ма чакай, бе, ти можеш сам да си го правиш. Е, стига си. Въпросът е да не изгубиш единствено на години. Да не изгубиш образа, е важно. Изгубиш образа, бъде провала. Абсолютно. Това е пълен провал. За това не си играем. Да. Жената язди всеки ден и това е, да е добре. Да. Весело е да се живее в къща на музикант. Но другото, с което творците по принцип са известни, е, че те не са най-подредените и организирани личности. Това обаче съвсем не се отнася за дружинната в академията госпожа Кичка. Така, до вечера след репетиция ме събрание тук, да знаете. С кой? Всичките ние. Ма, да, викат сам да кажа на организацията, да. Кой ни вика? Аз, ва моля. Дружината. Да. Ти искаш събрание да направим? Да. Окей. И всеки да си помисли какви желания, в смисъл някое нещо, ако го дразни, в такъв смисъл. Един месец сме тука, нали? А, за Коледа нещо ли? Не, не, не. Просто да... да. С... Малко такова, така аз, например, тия неща, цигари, това, онова. Да, така мисля да каже да... Фото намера сутринта, се изхвърля всичко. Малко да има ред. Да. Те са ни освен да се научим на такова, да се научим и на дисциплина.
всеки си мие чиниката. Защото иначе става тук, кочена ви казвам направо, мен ме гнус. Точно така, точно така. Мисля, че никой няма да има нищо против, да ни е хубаво. Глей сега. Ето, такова нещо няма да става. Ето, заради това говоря и аз. Да, няма. До вечера ще имаме събрани за това. Това просто няма повече да се случва. Кой е резал, резал, ще измие нощчето и там. Аз колко пъти говоря... И който си такова чиника, такова си го измива и си го слага. Защото иначе ще има наказание. Той е пръстен или пръстени, как да го нарека, на кого са? Това е от реквизита. Да, обаче на когото е да го... Аз ти казвам, сутринта всичко ще бъде изхвърнено в буклука. Аз съм се взела с тая работа и ще го направя. Добре, чисти. С тебе заедно ще оправим работа. Нали сме тук за? Аз ти предупредих. Иска да бъркат после по кофите. Аз си представих всички да оставяме тук работите си, нали? Ама трябва да поживеем в колектив, не мога да ги такова. Ама трябва да леко, колектив, леко да ги... Един месец живяхме, леко мисля, да ги, че... Да, леко да, трябва, да, да. Леко трябва добре да покажем... Добре ти си, майка, ти знаеш. Да, къде изгрява да, okay. Слънцето, да така. Ако не ме снимате, започнете да ме снимате, за да го пуснете на кичето после това. Как аз мия, чини на ръка. Разбирате ли? Аз съм лакирана. Благодаря. Лакирана? Този пръст не е лакирана. Какво? Ще ми я чини. Черна рубиня. И за всички приятели прея, нека няма тъга в тез човешки сърца, за това цял живота скопнея. Изглежда тежката раздяла на коцето с четката му не му попречи да мечтая за приспивни песни след някоя непринудена вакханалия. Лошото е, че ако това се случи на кичка, ще отнеме доста време да почисти. А след като Етиен понесе критики към новобоядисаната си коса, е време да видим рекламите и да му харесаме някой подходящ балсам. След рекламите в Музикална академия. Таде! Спървах прадето ми! Голямо яде, не? Йорги? Сега момента на истината. Кога? Да. You're beautiful. You're beautiful. And I don't know what to do. Малко дяло, че ме обидава.